Comprez, bê? Добре, ти? Ние ще цигара пуша. Що? Еми, защото така. Днеска почивка. Много пуша трва. ти какво правиш, бе? Добре, ти. Много съм пушал. Май, не си добре. Къде си, бе, китаец? Не знам, и аз не знам. Къде си, бе? Долу, и аз не знам. Що си такъв от? Сало шасто и ще съм кода. Стари разко ще? Да. Как? Сало шасто ще... Какво да кажа? Кажи про смукачка. Смукачка. А ти тъп ли си ли на тъп са прежи? Аз не мога да много пуша трва. Много съм пушал. Много съм друг.